Знаем. Само на мен ни каза. Остана и ти да знаеш. Мадам. И много танци забравяйте. Много танци. Извинявам се, Живи, здрави. Добре, да в залата му настъпай. Там съм с маратонки. Един път ще ме оцелиш, като съм бос. Да си винаги е такава една. Бяла и пухкава. Бяла и добра. Добра труца. Бяла и добра ти пожелавам. Другите сега са взискателни. Те са жълти. Бяла, да. Това нещо ви тук. Той в един момент няма да вижда, че Пак се черпиш. аз за сега ще ме изкажа. това е другите. Бяла и пухкава. Бяла и добра. Има две ръка, но само съм бърец. Люсито как така е безгласно? Фокусира. Изядоха ми го, аз ти казах, че бяхме занятия, ти не ми вярваш. Палавници. О, понеже ще те целувам, викам, айде, да не да правя с гланц. Аз съм си красива и без гланц. Да. Плюс това и в България знаем, че имаме глад. Да. За жените е една друга тема. Остава това цветенце. Добър вечер на всичко на официално момент. Добре, Люси, как се стора? Що?